Добро утро и на слука, както се казва, а тая сутрин колко е часа, колеги? Няма 8:30. 8:44. Значи вчера в 8:30, 6:0, днеска в 8:40, 1:0, обаче той си има, нали, за какво е 1:0, след малко ще ви покажа, понеже черната борка е днеска тук и черния сен. Да, тук сме къде, бе? Я не го виждам черния сен. Вие откъде взехте къде има с нощи? Ние ли? Да. Не казваме. Мен ми се струва, че... Ме има съмня, Димо мириса на парфюм, той е правил някъде. Димо е мириса на парфюм. Димо, Това е, колеги, виждате за какво става въпрос. Значи дигнаме едно голямо прасе. Оттам право при Желязко Русинов. Да. Жека, кучета, какво го правиха? Те са го заградили кучета и няма възможност за стрелба. Няма възможност за стрелба. Добре, вместо куче... Да, дига на другата посия. Правилно. И както виждате, на другата посия, кмети, ти ли го удари това, бе? Я го погали го малко. Жеко ще го черпе един чай. Да. Билков чай. От сърце. От шипки. Значи това е, колеги, малко пак да ги пущат. по-отблизо така. Да му видим и зъбчето. Хубаво зъбче, нормално. Голямо прасенце. И така. Това е, колеги, сутрин рано. Както Бори, как беше? Сутрин рано. Давай да превършим, има други на чакат. Да, другите чакат. Това е, колеги, чао сега, до по-късно ще се включим пак. Айде.